Автомивка Титокар. Най-добрата автомивка за мерцедеси. С керамична вакса. Идвайте, иначе ще спочупим дамаджаните. Най-добрата VIP борса, приятели. Най-добрите дамаджани при моя Патко. Брей! Гледай какво стана. Виждаш ли? И бахи дамаджаните. Най-здравите дамаджани са при VIP борса. Айде на брадвата! Браво, браво! Я сега, господине, покажи ти. Наближи колега тук насам. И най-важно, останете със здраве. Супер! Това здраво, бе! Я пробвай.